Търсите ли да закупите апартамент в Бургас? Представяме ви жилищен проект на Зарков 78. Съвременна сграда, съчетаваща стилна архитектура, функционални жилища и изключителна локация. Разположена в най-престижната част на Меден рудник, зона Д, сградата предлага несравними панорамни гледки към Бургаския залив, централната част на града, Бургаското езеро и живописната Борова гора. Осигуряваме съдействие при кредитиране с индивидуални условия, съобразени с нуждите на купувачите. Благодарение на стабилните ни партньорства с финансови институции през годините, нашите клиенти често получават много по-благоприятни условия от стандартните. Свържете се с нас още сега за информация относно свободните апартаменти. Сградите на Зарков 78 се изпълняват по висок стандарт, като целият процес на строителството е извършен под наш пълен контрол. Разполагаме със собствена механизация и дългогодишни работници, които осигуряват прецизно изпълнение на всички наши обекти. Опитните ни технически ръководители следят всеки етап от строителството. Детайл, който нашите купувачи високо оценяват. Възползвай се от индивидуална консултация относно възможностите за инвестиция. Предлагаме ви неангажираща лична среща, на която ще ви запознаем с проекта, качеството и свободните апартаменти. Свържете се с нас още сега.